Ето го другия ловчик. Сега, хора, ще ми помагате какво да си сложа. Ще ви снимам, когато излезна и навънка. Добре, парфюм. Задължително. Слагаме тук. Гланс. Този. Тук. Този. Ляп. Хора, сега аз ще направя нещата. Сега съм решила кои и ще ви покажа как ще изглеждам днеска навънка. Готово. Сега да избираме луповки. Ще донеса няколко. Реших. Сега да ги обуваме. Лека. Ето ме. Най-хубавата. Хора, спалко ще снимам TikTok. Вижте най-екранна снимка, защото можете точно да ме видите. Хубаво. Вижте, хора. О май гъш. Лабула. После като излезе, сега ще ви излезе снимка на мене и крачола ми. И сега вижте снимка. Хора, шегувам се. Просто много. Чиста снимка. Ето мувките ми, кетовете ми от Холандията. И гледа колко си ми сладка, мисля да ти дам близалка, дай ми малко да те цънка, по-красивата цънка. Кой искате? Кой си има гадже? Пишете долу в коментарите как се казва, с коя буква се почва и от колко време се гаджета. И на колко сте години, кой клас сте и какво ви е любимото занимание? Да се гримирате или да спесувате?